Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм Hello Neighbor и излезе бета тройката. Както виждате дори играта вече има някакво интро. Сега... като гледам, началото ще се преповтори. За пореден път. Няма значение, играта е доста по-различна обаче. Така че със сигурност ще ви хареса. Сега дори не ме пусна вътре, а трябва да вляза, да хвана стола и... какво? What the fuck? Какво мога да направя сега? А, аз трябва да имам кроубар в колата си, чакайте. Ако... Ами сега, това какво... какво е това? Добре, все това не се вижда. Но е нещо като лейка. Де имам детенце как... Хвана ме. Ото играта е започнала вече. Окей. Okay. Ами... Дап. Тия неща не знам дали преди ги имах в къщата и дали ми изглеждаше така. Но няма значение. Играта започна. Така като гледам аз обаче сега нямам червен ключ. Което значи, че това червено нещо трябва да го намеря. Така. Ужас. Разполагам с много тъпи неща и реално не мога да ми помогнат. Ами добре. Как точно на вратата ще си, ми кажи. Ами кажи брат, как си точно на вратата? Уау! Какво е това металното? Аз ви казах, че играта е доста променена. Той пич ме чу. Имам проблем. Няма нещо, с което да щупя прозореца. Така че ще трябва да се върна. Се върна да си взема едно купченце. И да влизаме. Така. Да видим колко по-различна е направена играта. И дали е улеснена или по-скоро е направена. Оу, тук трябва да са всичките камери. Леле, или... Добре, но за сега няма камери, така че... Не може ли просто да го повредя? Не, това е метално, естествено. А, спрях го. Супер. И да, всички врати са заключени, колко яко. Той е бутон, си нямам идея за какво е, като няма кабел. Но аз мога да си отворя тук вратата. Това е стаята на съседа. Кара ми къла. Мизерник. От тук е разчистено. Добре, и вече с метална клетка, леле. Колко екстри са добавили само. Предполагам това пак се бута. Да. Някои неща са си същите. Но тук няма чудър. Това го забелязвам.
Тук имаме ключ още. Магнита го няма. А, магнита трябва. Е, това долу трябва да е магнита май. Ако не се лъжа. Съжалявам, непознат номер, не мога да ти вдигна сега. Ева ти фела. Надявам се да не си в къщата. Радвам се, че не си в къщата. Баси късмет, извадих. Заключено. Още по-заключено и мега заключено. Ужас. Добре. Дим, какво има нагоре? Книга с обувка. След като гардапче и нищо особено. Така, това не ми върши работа. О, боже мой. Оу, какво е това? Какво трябва да бъде това, ако не е тайна? Има ли начин да се активира? А това е за оградата, като гледам. Окей. Да видим на тук. О, видяме. Видяме. Видяме! Видяме! Уаза! Ами той скача по мен. Леле. Изсъхни ме, брат. Е, заключена ти е тъпата стая. Пак ме погна. Не се чуми прозорца! Какъв е този? Той... Къде тръгна в тая нощ? Къде тръгна в тази... откачена нощ, брат? О, фак, бъгнах. Така, макар и през нощта аз успявам да вляза в къщата. Прониквам навътре. Влизам тук и какво имаме тук? Дистанционно. Телевизор, шкаф и нищо друго. Карта на света. Вау. Ще имам част по география. Това е моето любимо нещо, влакчето. Тук всичко е еднакво. О, това обаче преди го нямаше. Само ако можех да осветя някакво. Много е тъмно. Каква е тази ръчка? Защо не може да се отвори? Ами тук. Вау. Добавя ли се още доста стаи? Това горе свети. Оки-доки. Да видим какво има тук. О, кроубар! Как го извадих за бога? Аз опитах да го взема. Добре. Тук поне имаме лампа. Тая лампа ще я носи със себе си. О, имам и чадър. Така, свет, свет, светни, светни. Охо, сетих се къде съм. Сетих се в коя стая съм. Боже мой, тук е пълен мрак обаче. Каква е тази стълба тук, бе? Оле, мале. Тук по принцип преди имаше кроубар. Сега беше на друго място май. Оле, ле. Това пък сега е дървено. Тук има дупка, ако не се лъжа. Да. А защо обаче е направена толкова тъмната игра? Не, лампо, стой, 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 стой. Ще взема стола.
ще се кача и ще хвърля него. Прозорците са направени да не се чупят ли? А, добре, щупи се. Даже да го хаосам по-силно. Сними лампата. Моля ти се. А, така. Чай сега да видим навън има ли къде се стъпи. Добре, има. Но натам няма къде да се отиде, така че трябва да се върна. Защото... фак. Преди че е най-добре да го оставя да ме хване, за да може да стане ден, обаче са... съм стигнал твърде далеч и не ми се занимава. Дайте да влезем в една дупка. Тук какво има? Така. Трябва да си намеря аз и фен... О, имаме рожден ден, а? И не сте ме поканили на партито. Аааа, ще се сърдя. Така, тук ще видя какво има после. О! Още един чадър. Тук някъде имаше... имаше ключ. Съседа е наблизо, това не ми харесва. Това е банята. И... къде беше ключа, бе? Аз съм изгасил тока. И той просто не е бил пуснат. Добре. Вече реално мога да се качвам тук дори и отдолу. Аха, ето го. Жълтия ключ, окей. Уау. Уау. Ръчката от другата страна. Фак. My life. Къде беше тази жълтата врата? Аз сетих се къде беше. Чакайте, добре, о, върнах се, супер. Не, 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 чакай са. Махаме този стол. Я им първо как... а, магнита мога да взема. С магнита мога да си взема и ключа. О, супер. Къде си? Изкарах си акъла. Добре, вече не си ми нужно лампо. Същото ключ сега мога да отворя оная врата, да си взема синия ключ. Не ме виждаш, не ме виждаш. Така. Сега какво трябва да направя? Правим ето така. Така. Ето тук сега е това. И вуаля, тук бях до преди малко, но беше тъмничко. Може сега да видите стаите. След което мога... Мога. Чакайте ръчката. Не мога да я тръпна тази ръчка, защо? Преди можех. Добре, поне си взема ключа. Така. Бич. Ай, та ти шибам семката. Пак ли започва да се стъмва? Пич, не искам да го безпокоя. О, фенерче. То пък свети толкова много, че направо. Знае ли се? Абе, то приятел да не идва на тук. Аз се хванам капана, шит. Не знаех, че имам капан. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така много харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте един към всичките ви социални мрежи, може да намерите до описанието и да ме последвате и там. Бори, че гледахте, бай бай!